Здравейте и добре дошли в това видео обучение на Active Trades. Темата е как да поставите Stop Loss и Take Profit в своята MetaTrader платформа. Stop Loss се използва за ограничаване на загуби, докато Take Profit за затваряне на позиция, докато е печеливша. Целта е тази печалба да бъде 100% реализирана. Stop Loss и Take Profit могат да се добавят единствено към съществуваща поръчка, след като тя вече е била пусната и цената на отваряне е зададена. Моля, имайте предвид, че не можете да поставите Stop Loss и Take Profit едновременно с задаването на поръчката, освен ако не използвате нашия продукт Smart Order, достъпен в момента само за MT4. След като влезете в сметката си за търговия, намерете прозорец Терминал, ако използвате MetaTrader 4 или инструменти при MetaTrader 5, и след това отворете в раздела Търговия. Ако не виждате прозореца Терминал или инструменти, изберете Изглед, за да го активирате. В този прозорец ще намерите всички отворени и отложени поръчки. Штракнете с десния бутон на мишката върху позицията, към която желаете да добавите Stop Loss или Stop, или Take Profit, или Лимит. За целта изберете опцията Промени или Изтри поръчка. В прозореца, който ще се появи, можете да добавите желаните Stop Loss или Take Profit. След като сте задали избраните от вас цени, кликнете върху бутона Редактирай. Ще получите съобщение за потвърждение, след което кликнете на ОК, за да затворите прозореца. По същия начин можете да промените вече настроени Stop Loss или Take Profit. Штракнете с десния бутон на мишката върху желаната позиция и изберете Промени или Изтри поръчка. Променете параметрите на Stop Loss или Take Profit. След това кликнете върху бутона Редактирай и след това на ОК, за да затворите прозореца. Благодарим ви, че гледахте нашето видео обучение за това как да поставите Stop Loss, Take Profit в MetaTrader платформа. Не колебайте да се свържете с нас в случай на въпроси.